Здравейте, гледате предаването 60 минути. От няколко дни фокуса на общественото внимание е съсредоточен върху един кмет и една община. В първия ден на месец февруари специализираната прокуратура извърши мащабна акция в община Септември, а кметът Марин Рачев се оказа задържан. Последваха протести в негова защита и пускането му под парична гаранция от рекордните 250 000 лева. В понеделник по искане на прокуратурата специализирания съд отстрани Рачев от длъжност, за да не влияе на разследването. В следващите 60 минути ще говорим откъде и как започна всичко и как се стигна до тук. Гост в студиото ни тази вечер е адвокат Николай Баташки от инициативния комитет Да спасим община Септември. Здравейте, господин Баташки. Здравейте, добър вечер на зрителите на Телемедия. Радвам се, че все пак се съгласихте да говорите. Наистина имахме доста оговорки за това. Имахте притеснения. Защо? Притеснения имах заради езика на омразата, заради разделението, заради търсенето на баланс, как да се получи един нормален диалог и едно прокарване на идеи без допълнителна омраза. Хората, които коментирам в община Септември, за първи път ми казват, че от години такава омраза, такова разделение, такъв страх у обикновените хора не е имал. Притесненията са за това да не се, както се казва, престоли манджата, за да се пренагнети това напрежение. Същевременно обаче приех поканата, защото съм убеден, че трябва да се говори. Трябва да се каже не на страха, трябва да се каже не на глупостта, трябва да се каже не на корупцията, не на простотията и не на олигархичните кръгове и на бивши ченгета да управляват и да разпределят ресурси и да поставят хора на ключови властови позиции, които да дерибействат и мародерстват. Смятате ли, че община Септември вече е спасена след решението на специализирания съд за отстраняването на Марин Рачев от длъжност? Временно, но не е ясно колко временно. Аз съм противник на революции и съм противник на драстични такива някакви кардинални фойерверки. Едно съдебно определение за едно отстраняване на един кмет от длъжност не е панацея. Спасяването е вътрешен процес и акт, който е въпрос на усещане и въпрос на търсене на истина, на търсене на удовлетворение. Спасяването на община Септември от кръга Рачев с бивши ченгета от ГДБОП, с кръгове от фирми, с корупционни практики, не означава спасяване от едно лице, което с един съдебен акт, с магическа пръчка и щракване на пръсти ще бъде постигната някаква такава чудотворна магия и случката на спасението ще се получи. Разбирайте, че това е метафора, която ние се опитваме да постигнем като вътрешно изживяване за нормален начин и място на живот. В такъв смисъл говоря за спасение. Пак повтарям, не е нормален езика на разделението, не е нормално лаянето, не е нормално противопоставянето на хора срещу хора в общината. Когато ние започнахме да протестираме, протестирахме срещу практики, срещу корупция, срещу незаконност, срещу роднински източвания на общината. Значи никога не е протестирано срещу лицето Хикс или срещу лицето Игрек персонално. Така както, примерно, се ме питате, имате ли притеснения дали срещу вас се вика. Не, аз нямам притеснения, че срещу мен се вика. Достатъчно интелигентен съм, за да знам, че това, което правят, те не могат да ми противодействат, защото са на светлинни години. И аз съм им го казвал, даже съм им давал и акъл какво да направя, за да се случи, но те ми нямат доверие. Ще ви върна назад към първите протести, но малко по-късно. Вие бяхте в понеделник в специализирания съд. Доста дълго заседава съда. Какво се случи, като човек присъствал на това заседание? Разкажете ни какво видяхте и какво чухте в залата. 5 часа съдебно заседание, понеже това ми е работата, за мен не е било нещо грандиозно, нещо значимо или нещо кой знае какво. Нормално дело. Дело, на което, както казаха привържениците на господин кмета Рачев, той макар и отстранен все още е законно избран, демократично избран кмет, там трябваше да се чуе истината. И действително съда е форума, съда е мястото, където излизат двете позиции – прокуратура, адвокати, а съда като независим арбитър отсъжда. Там се казаха фактите, там се казаха аргументите, чуха се и на едната, и на другата страна. И съда отсъди.
Аз не съм човек, който ще коментира какъв е съдебния акт, нито е моя работа. Той подлежи на изпълнение веднага, т.е. в момента кмета е отстранен. На 13 февруари ще бъде втората последна инстанция, която ще каже окончателно тежката си дума. Но, така както каза кмета Рачев, дайте да видим какво ще каже съда, там ще чуем истината. Ето съда се произнесе. Питам аз, защо трябва да се протестира срещу съда? Защо трябва да се изказва контрапозиция на съда или на закона? Че кой е кмет? Срещу кмета не трябва да се водят производства за установяване на престъпления ли? Срещу кмета не трябва да се прилага закона ли? Искаме си кмета, ма от кого си искат кмета? Искат си кмета от закона ли? Или си искат кмета от това да се вършат корупционни практики и ние да търпим? Е, няма да търпим. От казаното от прокуратурата в залата, какво стана за вас? Нещо много ясно стана ли? Отказаното в прокуратурата, в залата, понеже това производство е първоначално и е така синтезирано, нови факти аз не съм чул, но останах с впечатлението, че прокуратурата ще повдига още обвинения. Спрямо господин Рачев или спрямо други лица? Спрямо приближени лица. Значи като човек, който се занимава с тази материя, така, това е моето усещане, без да претендирам, че съм точен. Прокуратурата ще работи, ще изследват, може би аз съм и предубеден, защото съм подавал сигнали заедно с инициативния комитет, но пак казвам, нека да не пресоляваме манджата, нека да оставим органите да си вършат работата. Това, което чух в залата, може би беше по-интересно от страна на защитата, така нареченото извръщаване на факти, както обичам да се изразявам. Аз съм на мнение, че напрежението в община Септември, страха на хората, притеснението, няма да бъде решен чрез това да замитаме истината под килима. Ако има корупция и ако формално по закон не е незаконно втората братовчедка на жената на кмета да печели сделки, но е незаконно тези сделки да не се контролират и да не се изпълняват и да се плаща за нещо, което не е свършено, това ще каже съда и прокуратурата. Но не е морално това да се случва и да се случва в едни фрапантни мащаби от порядъка на милиони, а резултати да няма. Затова няма да си затваряме очите. Затова ще питаме. Пак казвам, ние не казваме и не слагаме думи нито в устата на прокуратурата, нито в устата на съда. Документи, факти, яснота и спокойствие. Малко по-късно ще ви дам думата за тези факти, но защитната теза на адвокат Василев пред съда е била, че няма злоупотреби от страна на кмета. Всичко се дължи на избухналия през лятото на миналото година конфликт между Марин Рачев и потребителите на минерална вода от находището във Варвара. Вие сте го чул лично това, казано от адвокат Василев? Да, аз го чух. Плюс това изявление, че видите ли, един адвокат от София бил в дъното на цялата атака. Тоест вие? Тоест моя милост. Предполагам се, припознавам в тези думи, защото не бе назовано името ми. Вижте, демагогия. Значи, елементарните така трикчета Лавренти Берия и Гьобелс няма да минат. Водата си е вода. Тя е определен ресурс, който се регулира по определен закон. Има си определени правила, които включително и господин Рачев се опита да ги направи. Като минат през съдебна процедура, което отнема време, ще има определен резултат. Но да се казва, че някой е корумпиран или че някой краде и извинението му за това е някой друг, че има бизнес, това е меко казано цинизъм. Сигурен съм, че намеците ми се разбират, както и метафорите. Не може ти да извиняваш собственото си престъпно поведение, за което си обвинен, ако се докаже, че е така. Аз уважавам презумпцията за невиновност и твърдя, че кмета Рачев е невинен до доказване на противното, но той е клиент на прокуратурата и на съда. Той е обвинен за укриване на данъци в особено големи размери преди да стане кмет. Той е обвинен в момента, към момента за две престъпления. Значи, не може за тези две престъпления, които нямат нищо общо с минерална вода, за които имаш обвинение, ти да се избърсваш с минералната вода. Която минерална вода там е от години и която, пак казах, тя си има определен строен начин на регулиране. Сега, това е все едно аз да хвърля в общественото пространство една бомба и да кажа, ма тя минералната вода иска да се вземе, защото трябва да се закара до едни имоти, които може би са приближени до кмета. Това времето ще покаже и следвам го и този въпрос. Но не го казвам така убедително и така категорично, а по-скоро го формулирам под формата на питане. Дали ще излезе така. Защото да не се окаже, че казваме в момента, крадеца казва, дръжте крадеца. Била му голяма гаранцията, може би и до там ще стигнем. Ами не бяха ли големи разходите за правене на избори?
А какво правят тези справки там? Малко по-късно. Хайде да вървим стъпка по стъпка, защото още за специализирания съд. Там пък става ясно, че кметът на 1 февруари, когато е задържан, изведнъж се оказва в отпуска и то двумесечна, че си е пуснал. Това как беше коментирано в зала? Ами прокурорите бяха втрещени. Как като той, примерно, от сутринта бил задържан и непрекъснато е бил с тях и имало хора, как е успял да подпише тази заповед, да подпише тази молба, но той явно може би е факир човека, нали? Сега адвоката му каза, за да. Вие не смятате, че тази молба е подписана по-рано? Аз нищо не мога да смятам, аз не съм бил там, аз само ви разказвам факти, да. И се подсмихвам. Сега оттам насетне човека да е жив и здрав, пуснал си отпуска, има право на отпуска, това му е конституционно гарантирано право да си го упражни. По-интересното е друго. Защо е направено това? За да определи той кой да изпълняваш длъжността, кмет, а не общинския съвет. Защото ако той беше отстранен, не може да подпише заповед, с която да определи кое лице да е изпълняваш длъжността кмет през този период. А сега, докато тече отпуската му, ще бъде посоченото от него лице, в интерес на истината, в което аз имам доверие, съвсем обективно. След като му изтече отпуската, ако все още е отстранен, защото може и да не е отстранен, тогава вече Общинския съвет трябва да се събере и да гласува кое лице ще изпълнява длъжността кмет. Та такива интересни работи, нали, явно задържате, има доста полицаи около теб, но можеш и през това време да упражняваш функцията кмет. Явно е много сладък тоя кокъл. Може би това е причината. Как ще коментирате акцията на специализираната прокуратура? Точно говорихме тогава, че според вас по някакъв начин господин Рачев е успял да си подпише молбата за отпуска. Изненада ли ви това? Вие как научихте? Какво се случва на 1 февруари сутринта? Аз научих, като ми се обадиха и ми казаха, знаеш ли, поставя, има много полицаи пред общината. Сутринта към 8-8.20 може би, така че не съм знаел никакъв случай предварително за нищо, след което отидах на място и видях за какво става въпрос. Но моето обяснение за това присъствие на полицаи в този състав и в този вид е, първо, те да си свършат работата. Тоест, там са претърсвани множество адреси. На всеки адрес има определен брой полицаи. Колко според вас адреси? Ми според мен над десетина. Над 10 само в септември? Да. И Пазарджик. В септември и Пазарджик. Освен това, това трябва да се случва едновременно, за да не се подготвят, както се казва в кавички, лошите, за да прикрият доказателства. Същевременно тези полицаи трябва да бъдат с качулки, защото те не трябва да бъдат разпознаваеми пред медиите, пред обществеността, за да може в последващ момент, при последваща акция, те да извършват задълженията си, да бъдат анонимни. На следващо място, лично моето убеждение е, че прокуратурата като символ на съдебната власт показа демонстриране на държавност спрямо обследване и търсене на корупционни практики и да се покаже на хората, че въпреки страха, държава има. Не беше ли прекалено по-късна тази акция? Щеше да е прекалено по-късна, според мен, ако той беше изкаран с белезници и ако беше задържан. Виждате как прокуратурата пипа финно и му определиха голяма гаранция, но не е задържан. Аз, ако бях прокурор, моето усещане, пак казвам, аз съм предубеден, той щеше да е задържан с мярка за неотклонение. И щяха да го изведат с белезници, така ли? И най-вероятно щяха да го изведат с белезници. Но цивилизовано той беше изведен придружаван от полицаи. Може би през това време някак си са го изтървали да си подпише молбата за отпуска, не знам как е станало. Това не съм бил там, не мога да кажа. Мнението на мен за тази акция е, че тя не е пресилена, не е пресолена. Сега, може би ние сме лаици, за да коментираме кое е много и кое е малко. Колко прокурори, колко полицаи и така нататък. Факт е, че те си вършат работа. Те събират доказателства, събират компютри. И тук слушах разни социолози, разни такива ялови политолози и така нататък. Това било иначе това. Значи не може да коментират хора, които никога не са се занимавали с тази материя. Аз ви предлагам сега да чуем какво заявиха говорителят на главния прокурор Румяна Арнудова. Изненадахте ли се, че лично тя и шефът на специализираната прокуратура Иван Гешев дойдоха, за да обяват какво се случва в община Септември? До обяд всичко беше полумъгла, само се виждаше, че някакви спецчасти влизат, изнасят това. И всъщност ние от вас разбрахме, че евентуално и Марин Рачев е задържан някъде там вътре, но официална информация нямаше, докато те не обявиха. Значи, по мое мнение, операцията е била подготвена много професионално от това, което аз виждам след това. От хора, които са били в общината, пък и аз отидох, исках да влезна в общината, тя беше заключена, разбрахме, че кмета е вътре, нали, това не е било тайна. Реакцията на шефовете на прокуратурата и на
Върховна касационна прокуратура е съвсем нормална предвид очаквания медиен интерес, както и на обществото. И доколкото това се случва цивилизовано по законови правила, е нормално да дойде някой да застане и който има познания в медиите и съответното ниво в административното ръководство да го коментира. Защото съм съгласен с това мнение, че най-добрата дезинформация се получава от малкото информация. Тоест обикновено, когато няма информация, почва да се измисля и става още по-опасно. Видя се, че кметът е защитен. Видя се, че е спазено неговото право да си пусне отпуска. Човека явно е така преценил, че му е нужно. Видя се, че е преценил, че трябва да вземе решение и кой да го замести. Тоест той явно очаквал или бил информиран, че ще бъде задържан. Смятате, че той е имал предварителна информация, какво ще се случи? Не, в момента говоря, нали? А нали, е издал заповед? Според вас имало ли към него или не? Вижте, аз не съм в службите, не мога да ви кажа имало ли, нямало ли изтичане. Да. Значи... Добре, нека аз не съм знаел, ако това питате. Да. Други дали са знаели. Нека да видим какво казаха Румяна Арнудова и Иван Гешев и продължаваме разговора в студиото. Разследването на специализираната прокуратура е започнало в края на ноември миналата година. Както казах, корупционно престъпление, можем напълно спокойно да кажем и пред вас, срещу кмета на община Септември. Задържан ли е или не? Към настоящия момент той е задържан по закона за МВР. В рамките на утрешния ден специализираната прокуратура ще повдигне обвинение на лицето. Две престъпления. Едното е умишлена безстопанственост, за която колегите от специализираната прокуратура са събрали доказателства, че в периода март 2016-март 2017 година кметът не е упражнил достатъчен контрол върху длъжностно лице от общината при изпълнение на различни строително-монтажни дейности, които са били извършени, но некачествено или непълно от дружество, чийто собственик към настоящия момент е роднина на кмета. Съпругата му? По-скоро братовчетка. Няма да уточняваме към този момент. Повече подробности за конкретното обвинение, разбира се, ще узнаете утре, но категорично се касае за 7 различни случая, в които са били изписвани средства за строително-монтажни работи при извършване на различни ремонтни дейности на територията на общината, включително улици в града, както и в други населени места, включително Семчиново, например. Щетите само от тези 7 деяния, които са осъществени от кмета, са около 100 000 лева и това е престъплението по 219, както казвам, умишлена безстопанственост. Второто обвинение, за което са събрани доказателства, е изключване на неизгодна сделка. Това се е случило отново март 2017 година, като кмет е закупил от едно дружество, чието между другото собственик е бил той преди известно време, т.е. преди да стане кмет, имот, който е бил преди това ползван от кмета, но сега го е купил, след като е станал кмет, на стойност, надвишаваща пазарната стойност на този имот с повече от 100 000 лева. Така че това са доказателствата към този момент, с които разполага прокуратурата. Подчертавам, че това е първо начално обвинение, работно обвинение, като в разследването на специализираната прокуратура има още направления, още сделки, за които се извършва разследване и се събират доказателства, така че вероятно ще се увеличи и като брой на изпълнителни деяния, а е възможно и като брой на престъпления. Това разследване е в начален етап и евентуално ще бъдат повдигнати работни обвинения, за които имаме достатъчно доказателства към този момент. Фактически обаче предмет на разследване ще бъде, как да кажа, цялото родословно дърво на кмета, защото свързаните с него фирми, които са доста и не могат да ги изреда всичките, да ги възпроизведа правилно към този момент, са управлявани, представлявани, собственост на втори братовчетки, съпруги и всякакви други, които в момента не могат да ги възпроизведа. Така че по тази линия в последните 2 години те са получили, как да кажа, обществени поръчки, по реда на закона за обществените поръчки, строително-монтажни дейности и работи са извършили за над 13 милиона лева. Така че предмета на изясняване по това досъдебно производство е доста по-широк. Това е просто първоначално обвинение. Прокурорите ще преценят дали и към кой момент ще се съберат доказателства, включително и за организирана престъпна група за източване на община Септември. Лично аз, понеже идвайки насам се загубихме, докато намерим правилните сгради, не видях така видими белези
къде са отишли тези 13 милиона лева. Или както каза така, в един коментар един колега, те не се вижда, защото просто ги няма. И че града е в това състояние, вероятно защото няма как да се подобри състоянието предвид тези практики. Не казвам дали тези практики са престъпления и нарушения, това е предмет на разследване по настоящото досъдебно производство. Това, което искам да кажа, и то е, как да кажа, послание към цялата местна власт, че хубавото време за местната власт, пък и за централната, според мен вече свърши. И ако ги е имало, новогодишните банкети с представители на местната власт, на местно ниво, представители на съдебната власт, представители на изпълнителната власт, ако са били индулгенция, хипотетично, към този момент вече не са, предмет на разследване на тези престъпления. Тези престъпления се разследват вече от специализираната прокуратура. Ако се съберат доказателства за повдигане на обвинение с обвинителен акт, компетентен на първа инстанция специализирания наказателен съд, тези две прокуратури съд се намират в София. Така че, ако са съществували, а за никого не е тайна, че съществуват местни зависимости, те вече не са в обема, в който да създадат проблеми и да създават това впечатление в обществото за несправедливост, което съществува, и за други по-тежки думи, които не искам да употребявам. Специализираната прокуратура и цялата прокуратура няма да позволят, понеже коментираме случаи, свързани с местната власт, как да кажа, отделни населени места да се вземат на концесия в полза на родословното дърво на определени длъжностни лица от определено кметство. Както вече е ясно, две са обвиненията повдигнати срещу кмета на община Септември Марин Рачев. Нещо по-различно разкри ли ви прокуратурата от това, което вие подавате в продължение на колко време като сигнали? Всъщност, колко сигнала внесохте до прокуратурата, докато се стигне до тази акция? Значи, кървавата луна на 31 януари за Маринчо Рачев, на връх рождения му ден, защото тя кървавата луна продължаваше и на 1 февруари, правеше точно периода от 6 месеца, когато ние в началото на юли във Варвара започнахме да протестираме. Значи, пак подчертавам, ние не протестираме персонално и само, не протестирахме персонално и само срещу лицето Марин Рачев. Ние протестирахме и продължаваме да протестираме срещу модела Марин Рачев. Фирми на приближени, липса на контрол, източване на средства, правене на чадър и шапка от бивш ученге в ГДБОП Пазарджик, за който твърдим, че е мозъка на случката, обезкостяване на общината. Георги Грозданов. Вие го казвате. И до това ще стигна. Обезкостяване на общината. Всичко това искаме да се провери. Разбирате ли? Искаме една осветленост. Не може някой да ми казва, мен много ме е страх, защото те ядат и пият с районния прокурор. Както казва Иван Гешев, това ли имаше той предвид? Хубавото време свърши. Нещо повече. За банкетите. Нещо повече каза Иван Гешев. Хубавото време свърши за яденето и пиенето. Като той визираше случката от скандала от лятото миналата година с Лазар конкретна Байков. Имате, така ли? Аз бях там и го слушах. Да. Според вас той е цитирал конкретна случка, а не че има много такива случки. Вижте, това, което аз усетих на място, слушайки на стълбите пред общината Иван Гешев, шефа на специализирана прокуратура, е, че те, и знаеки информацията от лятото, е, че в прокуратурата имаше един грандиозен скандал покрай случката Лазар Влайков. Тогава, когато се разбра, че те ядат и пият заедно. Тогава, когато се разбра, че всъщност прокуратурата не е толкова чисто девствена, колкото трябва да бъде. И че всъщност има преплетени местни интереси. И той точно това каза, че когато делата се изместят и вече не са на местна почва в София, възможността за корупция и за търсене на връзки е далеч по-малка. Защото не е нормално един уважаван от мен в окръжна прокуратура прокурор Димитрия Ганчева да си направи отвод без обясними причини по отношение на делото Влайков. И не е нормално заради този скандал, този случай да се прати в районна прокуратура Пловдив. От кумова срама от главния прокурор. Една скоба само отваряме по случая Лазар Влайков половин година измина. Знаете ли вие за някакво разлици? Не съм се интересувал, не мога да кажа. Вие тогава говорите, че е имало някаква дрязга между Лазар Влайков и Марин Рачев?
Аз не само, че съм говорил за тази дразга, тя е класика в жанра. Значи двама мъже могат да се скарат... Свързана ли е тя с случващото се изобщо в общината? Абсолютно, разбира се. Значи това започнах да казвам. Двама мъже могат да се скарат за жени или за пари. Тия не са се скарали двамата за жени. Значи те се скараха кой да дели баницата. Казал съм го в ефира на друга телевизия, казвам го и в ефира на тази телевизия. Тези двамата се посрещнаха точно заради тези проверки, които ние искаме. Да се направи корупционна проверка, има ли такива недобри практики. И аз няма да спра да ги говоря тези неща и ме интересува. Какво общо има един избран кмет с справка на ДАНС нощното му шкафче, а не с малка нощна музика на Моцарт? Какво общо има един съветник от ГЕРБ, който го изгониха, разбира се, пък се оказа, че я опил с прокурор, обаждал се той, жена му и така нататък. А какво общо има едно бивш ченге от ГДБОП, което неизвестно как така дърпа едни много интересни конци? И ние искаме да намерим това общо. И так... няма да спрем да питаме и да ги задаваме. Да кажем за тези обвинения, защото това са на базата на вашия сигнал. Нали така, нищо ново не изкара прокуратурата, може ли да се каже до момента от това, което вие сте подавали като сигнали? Понеже производството е на доста начален, фази, начален етап и фаза, а прокуратурата е ревнива и все още си пазят доказателствата, какво са събрали и какво мислят да правят. Това е стратегия на процеса. То не е само в това дело, а по принцип е така. Не се наемам да коментирам производството на прокуратурата, защото не съм запознат. Кажете тогава конкретно, вашите сигнали, какво точно бяхте опитали? Нашите сигнали, това, което започваше нашия сигнал, е златния имот, с купен от общината от втората братовчетка на кмета. Оправданието на кмета е, че в района имало сходен имот, който вместо за 15 лева бил продаден за 20 лева. Значи първо не е в района, а е в землището на друго село. Между Варвара и Ситово има разлика. Второ, другия имот е в непосредствена близост на главния път Пловдив-София. Трето, този имот от 10 декара, който е за компостиращата инсталация, не е бил облагородяван предварително и не е имало, както каза адвоката на Рачев, строителен план. Той е прият след това, който ние ще обжалваме и продължаваме да обжалваме. И от тази гледна точка, това беше нашия смлят сигнал и информация към прокуратурата, ние да ги облекчим, за да се види и да се провери налице ли е такава неизгодна сделка. Защото не може населението да не е съгласно. Имало било обществено обсъждане. Алабала. Айде да бъдем откровени, за да се види как точно е направено общественото обсъждане. С наши хора тук, там и на закрити врати в пенсионерския клуб с пасти. Три дела гледаме срещу Рачев, специално аз. Иска да се вземе паркинга в дефилето на Варварски бани, да се преорегулира. Питам аз, откъде на къде ще се затваря единия вход и изход? Как ще влизат линейки? Как ще влизат автобуси с деца? Как ще влизат тирове и как ще влизат камиони за буклуки за почистване на сняг? Първо дело, което гледам. Понеже казват, много дела съм бил гледал. Не е вярно, три са. Второ дело, завода за буклук. Купува общината имота и тепърва почва да налива пари. Пари да му прави регулация, пари да му прекарва градоустройство с вода и ток, пари да му прави път. Ето толкова ли няма общински имот в района? Аз съм сигурен, че ще направи една експертиза и ще намери такъв имот. И това ще стане. И това ще се види. Третото дело. Трасето, минералната вода, Варвара, Септември. Което още не е подадена жалбата, но тече срока и ще бъде подадена жалбата. Как без съгласието на хората, този човек тръгва да го прави това нещо? Питам се аз. Ние ще жалим и ще използваме съдебно законовите допустими процедури до последно. Докато може. Ако можете, обясните, защото 6 месеца казвате вече, че преди 6 месеца са започнали вашите протести, те започнаха за минералната вода. Това е безспорно. Но как вие решихте, че освен за минералната вода, трябва да протестирате и срещу корупцията в общината? И как вие лично стигнахте до разплитането на тези схеми, свързаните фирми, 13-14 сега вече? Да, 13-14 фирми с 13 милиона, хубава цифра. Значи, вижте, не е вярно, и това е медийна трактовка, взаимствана от така, модела Рачев, че видите ли всичко тръгвало и свършвало с минералната вода. Значи аз пак казах, тя е там. Е, преди това нямаше, да той е от 2 години кмет, преди това нямаше протести срещу управлението. Знаете ли, стискането на зъби, страха, езика на омразата, разделението, аз го чувствах месеци преди това. Но живеех настрани и си казвах, да, лоша изпълнителна власт, може би така, хората са недоволни, хората така, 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 и странях от цялата история. Когато обаче реших да проверя,
и да събера хора около мен, интелектуалци, които са по-запознати с местните така информации, се оказа, че минералната вода е върха на айсберга. Значи, сами вие виждате от тези сигнали, които ние сме подали. В интерес на истината, в сигнала ни до главния прокурор няма дума за минералната вода. Ние се борим с корупционните практики, с модела Рачев, с кръга от фирми, които така някакси хипотетично, може би, някакси случайно, някакси, може би, между другото, са свързани с кмета. Той няма нищо общо с тях. Ама той, видите ли, бил продал бензиностанцията и на нея бил останал надпис Рачев, защото той новия собственик не щял да го махне. А пък той, чешот и Гошо Грозданов, нямал нищо общо с кмета Рачев. Ма може и така да ние, може сме се объркали. Не знам. Ще го видим това нещо, ще го проверим. Ма много случайности взеха да стават. Минералната и как вода, вие така случайно решихте да от се разробите? От страх, от нагнетяване, от тормоз, от гонене на учителки, от уволняване на хора, които са приближени, които пишат във Фейсбук, че не го подкрепят. Това преля капката. Пак казвам, водата ще бъде защитена по законов ред, с законови процедури, с дела. Каза ли ви на вас лично някой, че има свързани фирми или вие се разровихте в обществените поръчки и стигнахте до тях? Взаимно е, взаимно е. Хората говорят, значи те ми обясняват тази фирма, онази фирма, тук бетон, там това направил. Информацията се наслагваше, значи вижте, протестите не са се родили от днеска за утре. Този протест се нагнетяваше. Да, дойдоха медиите и ме питаха, ама то решението за 3,60 за пренос на водата било взето октомври-ноември 2016, пък вие се сетихте да протестирате юли месец 2017. Пак казвам, не е капката, която преля чашата на търпението на нас хората от минералната вода. Капката е тормоза, очеизвадната корупционна практика, натиска, страха, роднинския кръг, който ако не си с нас, си против нас. Кажете за тези 13-14 фирми. Каква е схемата? Тези 14-14 фирми, когато ги проверим в търговския регистър, когато ги проверим в така оборота от административни дела, данъчни, доколкото имаме достъпна информация, в даден момент или кмета Рачев е бил управител на някоя фирма. На всичките тези. Е, не на всички. Или е бил управител, или е бил собственик, или, или някакъв негов много приближен роднин, или много доверен човек е бил управител, или е бил бивш негов служител, или сега работи в общината. Тоест, вижда се една, както се казва в закона за предотвратяване конфликт на интересите, една икономическа зависимост. Тъй като това понятие е малко така разширено в закона, тази икономическа зависимост трябва да се изследва. И ние това, което сме видели, питаме органите, защото органите могат да кажат, кажете ни на нас, има ли такава икономическа зависимост. Първата преписка, която те използваха в специализирания съд, където излезна едно решение, че нямала такава икономическа зависимост, беше по един недоработен сигнал, изпратен от АДФИ на комисията и те го прекратиха, но ние жалим. Това е много важна подробност, както за господин Рачев с молбичката за отпуска, така и за Чичо и Гошо Грозданов. Ние жалим. И е хубаво да се вслушват внимателно в нещата, които ги говорим. Нямаме нищо против да се прави каквото и да е законно. Нямаме нищо против да се правят неща, които са нормални. Но страх, мракобесие, заплахи и разреваване на жени, това няма го допуснем. Да продължим още малко с фирмите. Как установите, да, че са приближени? Трите дами, собственичките на фирмите, които ги управляват, с едно седалище на един и същи адрес, нали така? В момента ме затруднявате, защото те са доста фирми. Докъде стигнахте вие в проучването? Кои са лицата, които седат сега официално като управители на тези фирми? Ами, например, прословутата, пак казвам, моята любима. Вие говорите за братовчетката. Да, прословутата втора братовчетка на жената на кмета. Нали? Тя е в сметопочистването. Там има един консорциум. Тя е в една фирма, продала едно имотче на общината, така за... Има, няма 150 хиляди лева. Ама те тия 150 хиляди трябва да дойдат в Европейския съюз. Ама ние бързаме сега да купим имота, защото той е златен този имот. После няма къде да го направим този завод за компостиране. Може и така да е. Може и така да е. Ама някакси много намирисва на корупция. Много намирисва. А по въпроса за санирането. Значи санират и печелят обществените поръчки едни фирми, една-две, които все пак така втората братовчетка там се покрадва. Обаче се оказа, че па тия фирми няма ли техника, няма ли хора. Ма те нямат едни други фирми, които имат техника и хора. И се оказа така чудно как се случва аджеба тая работа. Всичкото това, като го провериш и като сега, защото тук ако почна да ги изнасям тия факти, ще станем досадни, предполагам, бие научи. Бие научи, като може всичко да е законно.
аз не отричам. Нали, презумпцията за невиновност и така нататък, той човек е в отпуска, той е кмет, той е законно избран, така, така. Но държим да се провери. Държим да се разбере краде ли се, къде са парите. Една бедна ушушка на фалирала община бил виновен предишния кмет. Е, какво е виновен предишния кмет, като една година, докато беше този кмет, хората взимаха заплати, а сега вече три заплати не са вземали редовно. Две ли, три ли, там ще излъжа. Допреди един месец, пак по вашата телевизия, като казах, им платиха наведнъж три заплати, защото бяха стигнали до пет. Значи, те ми се обаждат и казват, кажи, моля ти се, че не са ни плащали заплатите. Ама аз не мога да го говоря това нещо, аз не съм... Иван Гешев каза, че цялото родословно дърво на Марин Рачев ще бъде проверявано. Според вас има ли какво да се открие в това родословно дърво? Ами, според мен има. Според мен има, сигурно ще открият интересни геологични връзки. Възможно е да търсят нещо назад в хановете на България, де да знам, пък възможно е да видят и участие в фирми, възможно е там прословутия тефтер, където ПЛ може да не означава платено. Нали, едно име, една сума и ПЛ може да означава плаж, да са ходили на плаж. Да, казахте за тефтера, да чуем още едно от изказванията на Иван Гешев, защото и двете му бяха всъщност много интересни по темата. Второто беше след като стана ясно рекордната гаранция, която Марин Рачев, който сам дори не пожела да я назове, която трябва да плати. Тогава Иван Гешев заговори за едни тефтерчета, за две тефтерчета всъщност. Нека чуем какво каза шефът на специализираната прокуратура и продължаваме разговора. В нощното шкафче и на кмета се намериха, ще го кажа директно, справки от Държавна агенция за национална сигурност, които според мен нямат обяснение защо се намират там. Или поне незаконово обяснение, които касаят местните избори от 2015 година за кметове и общински съветници. И в тях се съдържа информация за проведени действия от държавните правоохранителни структури, в случая ДАНС, по направление купуване на гласове. Така че, явно с чисто научна цел, кмета на бъдещия кмет на тогава на община Септември, се интересувал, възможно е да пише дисертация на тази тема някаква, не съм запознат. Явно е събирал информация за да повиши общата си култура. Допълнително се намери поредният тефтер, който едва ли вече новина, в част от което се намират и бележки за хората явно продължават да си пишат вместо да помнат. Разценки за всяка фирма, за която ние смятаме да проверяваме и смятаме, че има индикации, че е свързана с родословното дърво на кмета на община Септември. И чрез които, вероятно, казвам, това е въпрос на доказване, е източвана община Септември, са описани фирмите, суми на обществени поръчки, печалби и всякакви други съкращения, които ще бъдат изяснявани, вероятно, в хода на бъдещи експертизи. Чухме какво каза Иван Гешев. Откритото на нощното шкафче всъщност, кое е по-смущаващо? Тефтерчето с справката на ДАНС или тефтерчето с данните за фирмите? Ами, вижте, може би са ползвани като приказки на Шехерезада за приспиване. Аз обаче не искам да се спекулира и искам да кажа, че около 50-60% от ходовете на кмета, поне първоначално като замисъл са добри, после като реализация не толкова. Затова е хубаво да не се мисли непрекъснато в конспиративен стил, като е възможно по някакви дела тези справки да са пускани и те да са стигнали до него легално. Така както аз като адвокат имам право на достъп до едно дело да си го снимам след един определен момент и да си го занеса вкъщи като копие и да си го сложа в нощното шкафче, макар че претендирам, че в моето нощно шкафче дела няма, още по-малко на ДАНС. Така е възможно и кмета Рачев да е получил тази справка. Допустимо е да я получил легално. Така както е допустимо ние легално да получим справка за неговата криминална регистрация. Но тук по-интересно е другото. Да се направи една отправна точка и съпоставка дали българските съвремени политици правят избори, учейки се от справки на ДАНС. Така както едно време Алеко Константинов е написал Байганю, че прави избори на тъмно със свещи, така сега политиците се инструктират от ДАНС дали, как
може ли да се купуват гласове и да се крие евентуално. А дали според вас е възможно да има и теч от страна на ДАНС? За вас има служби, които ще отговорят. Сега стара истина и максима е, че най-скъпата стока е информацията. Допускам от това, което съм видял в практиката си, че е възможно да има изтичане от ДАНС, но това са сериозни обвинения, които така навеждат пак моята фантазия дали едно бившо ченге от БОП по това време май работило или не работило, или имало познати, не е щипнало тук там нещо. Но това са само така... Говорим за избори. Тази справка е свързана с купуване на гласове по време на местните избори през 2015. След това имаше избори обаче за депутати и заместник кметът на община Септември. Даниела Малешкова всъщност стана депутат. Смятате ли, че тази справка е използвана като някаква помощ за предстоящите избори? Всъщност още нещо да допълня, че вие на 1 февруари, когато беше акцията на прокуратурата, поискахте Даниела Малешкова да бъде отстранена като депутат. Не, не съм поискал. Поисках да я проверят. Поискахте да я проверят само. Извинявам се, ако не точно ви цитирам. Тя не може да бъде отстранена така лесно като депутат. Там е съвсем друга и тежка процедурата и толкова е заварено тежко престъпление и така нататък. Значи, допускам, че е имало обучаване на това как се купуват гласове, но това са мои допускания, които не мисля, че е толкова важно. Държим обаче да бъде проверена депутатката Даниела Малешкова по отношение на една конкретна сделка, която сега няма да изнасям като подробности. Защо? Защото все още тече проверката и искам, когато го говоря и като го кажа, да бъде конкретно. Така както като казах за втората братовчетка на кмета и за златния имот, фактите са тези. Аз много държа на това нещо. А по същия начин тече и тази проверка. Имайте търпение още, мисля, че около седмица до 10 дни ще имаме така окончателно завършена картина. За да бъда наистина коректен и точен спрямо аудиторията и спрямо себе си. Тоест, без да отваряте скобата, така да кажем, Даниела Малешкова според вас по някакъв начин е свързана с тези схеми в общината, за които вие говорите. Начинът, по който е свързана Даниела Малешкова, вероятно с тези схеми, е функцията, която е изпълнявала на заместник кмет. Разписвала е определени документи. И сделки. И въпросът е тези сделки да се проверят и една конкретна сделка и да се каже законна ли или не е законна. И за какви сделка. Пари става въпрос? Някъде от порядъка на около 100 000 лева. Само 100? Да, да. Мисля, че по смисъла на НК това е особено големи размери, така че не е малко. Гаранцията, как ще коментирате, която беше поискана на Марин Рачев, 250 000 лева, от БСП определиха, че такава се давала, те бяха направили справка само в Италия според тях и то на крупните мафиоти. За вас, вие като адвокат на различни ваши клиенти, до сега в практиката ви чувал ли сте за такава голяма сума? Аз винаги съм се забавлявал с некадърността на депутатите от БСП. Казвам го съвсем отговорно от тази трибуна. Значи не може да си народен представител да излезнеш и да плещеш тротии. Само преди една седмица наказателният съд потвърди 4 гаранции за по 200 000 лева на медицинския университет бивш ректор, който също не взима заплата голяма, но му сложиха 200 000 и я плати, за да не лежи в арест. И не може ти Коско Джамите и депутат да дойдеш и да плещеш тротии. Това е коментарът ми. За гаранцията. Искате... Повече ще каже съда. Добре, аз ви предлагам обаче да видим какво се случи след като стане ясно, че Марин Рачев ще бъде отведен. Вие казахте, не е задържан. Да, отведен. Визирам протестите, които започнаха пред общината на 1 февруари, които продължиха на следващия ден, които видяхме дори в понеделник, в неделя с затварянето на пътя Варвара Велинград, които видяхме дори в понеделник пред специализирания съд, където и вие бяхте. Да видим мнението на хората, които излязоха в защита на Марин Рачев и продължаваме разговора ни. Той не е престъпник. Той е човекът, който за сега прави най-много за община Септември. Видимо прави. Един млад човек, който милее за Септември, за родния си град, за общината и непрекъснато работи, ние му дадохме мандат, избрахме си го като кмет и искаме той да работи. Ние сме много доволни от него. Толкова много се грижи за, като цяло за цялата община, не само тук в нашия град.
И просто смятаме, че това нещо, което в момента се случва, е абсолютно излишно и неправомерно. Това е единствения кмет, който не говори празни предизборни обещания. Има видими резултати и абсолютно всички може да ги видим. Още не мога си дойда на себе си, като видях как се изкарва един работещ, трудолюбив кмет от общината. Като цяло мога да кажа, че това е най-работещия кмет до момента. Нали, като имам предвид, че по всички населени места има развитие. А какво друго се очаква от един кмет? Мисля, че това е напълно достатъчно. Поне на този етап. Не вярвате в тези обвинения? Не. Да не е отрепан човек, бе. Едно куче съгласно закона, ако го убиеш, 2 години в затвора. И толкова пари. Тук какво е? Сензация пред европейците. Показна акция, като че Львовът най-големия престъпник в държавата. Човека де-факто работи за цялата община, за всички хора в общината. Ето, вижте, хората са зад него. И ви казвам най-отговорно, че хората не могат да стават, че застават си зад мета и ще си държим зад него. Какво значи, че ще протестирате в негова защита ли? Трябва и до там ще стигне. Обявявам се в подкрепа, както и другите колеги и кметове също се подкрепят в подкрепа на господин Рачев. Защо? Защо му вярвате? Ми вярваме му, защото до този момент всичко, което е казал и което е трябвало да се направи, е направено и така. Той човек гледа за народа, не гледа за него си или за някой друг. Той гледа за народа и прави само за народа, за никой друг. Ще дадем пари за него, няма проблем. Колкото може толкова, както той е давал за нас, така и ние ще даваме. А вие първо замислихте ли се дали такава парична гаранция е реална? Това сякаш някакъв мафиот от най-високо ниво, за да се иска такава парична гаранция. Вие ни питате дали бихме дали. Да, бихме дали, но реална ли е тази гаранция? Това е невиждано и нечувано до момента. На някакъв обикновен общински селски кмет, който пръв отива на работа и последен си тръгваш. Господин Рачев наблюдава постоянно как се върши работата в града. Дали се прави всичко точно както трябва да е. Това е кмет. Назад, върнете 5 мандата назад да видите дали въобще е правено нещо. Единственият кмет, който работи в момента. Ти обвинения са несправедливи. Какво лъжат хората, народа и се говори за някакви си 13 милиона? И още си не е завършил постройки. Как ще продължите с протестите? Днес блокирате пътя, какво друго ще направим? Докато ни го оправдават, няма да спрат протестите. Видяхме колко много хора застанаха зад Марин Рачев, дори го посрещнаха като герой след излизането от районното управление в септември, последваха го хората и на София, блокираха, казаха, че ще събират пари, за да му плащат гаранцията, пенсиите искат да си дават за тази гаранция. Вашия коментар за хората, които видяхте да протестират защита на Марин Рачев? Моя коментар е, че това е проявление на разделението на населението. За съжаление. Ние събираме една кутия с стотинки за 315 000 данъци на кмета. Не сме стигнали до много, но мъчим се, каквото може да съберем. Сега и още 200 000, 250 за гаранция. Има какво да събираме. Бедна община, ама ще посъберем нещо. Не. Сега, това в кръга на шегата. Сериозно обаче. Когато се прави един протест, когато се протестира срещу нещо, даже и в детската градина, ти трябва да имаш някакъв замисъл и идея. Протест под надслов искаме си кмета или хипотетично дадения кмет крадял малко, но ние си го искаме, защото работи много. Хората казаха, че това е най-работещия кмет. Първи отива на работа, последен си тръгва събота, неделя. Точно така, да. Ма то в този смисъл и ние го искаме. Но ние не го искаме кмета тогава, когато има корупционни практики. Тогава, когато има намирисващи на корупция сделки. Хората не вярват, казват, че зад вас стоят определени кръгове. Съгласен съм, всеки може да вярва или да не вярва в каквото реши, но нали за това е независимия български съд? Значи, аз мога ли да се изправя и да протестирам пред съда, да се свалят обвиненията? Спонтанни според вас тези протести? Категорично не са спонтанни. Там видяхме и кметове, общински съветници, обикновени хора. И учителки, и директорка на училище. И прекъснати учебни занятия. И аз продължавам да питам, на 1 февруари регионалния инспекторат по образование
взела ли е мерки да провери гимназията в Септември, защо не е работила? Не е работила цялата гимназия. Не, да, след втория част не е имало учебни занятия. Разбира се, цялата защо? Гимназия. Защото са прибрани дневниците и учениците са разпуснати. А защото учителките, вижда се на камерите къде са. На протест. Пред общината. Аз не ги познавам всички. Да, аз имам информация, там са. И ми се обаждат ученици и ми казват, много сме доволни, може ли в понеделник. А другите хора, участници в протеста? Работещи от общината. Общината беше затворена и не им даваха да влизат вътре. Някакви дерибеи там от Кръгарачев. И когато аз подсказах на журналистите, отидаха и питаха, тогава чак се отвори общината. Хората казват, щем, не щем, стоим отвън, защото не ни дават да влезнем, говоря за служители. А няма проблем протестите да бъдат организирани. Няма проблем, според мен, и да плащат на тълпа озверели цигани. А плаща ли се на някой от хората? До мен достигна такава информация, сега аз не съм давал колко пари. Колко струва един? Между 20 и 50 лева, за да отидеш да скачаш и на север, и на юг, като Рачев няма друг. Ама ние сме на изток и на запад и се оказа, че имало и друг. Вижте, и без петел ще изгрее слънцето, както казва Бойко. Значи няма незаменими хора. И аз не съм незаменим, и Рачев не е незаменим. Не може да не те харесват хората и да не те искат и ти да се натискаш. Сега аз не мога да говоря от името на всички хора. Аз говоря обаче от достатъчен обем хора, за които можем да задвижим тези процеси. Е, колко сте вие? Казват, че сте пет човека тези, които протестират срещу Рачев. Значи и пет да сме и един да сме, пак трябва да ни обърнат внимание. А между впрочем, вие като журналисти много добре знаете, че на нашите протести нямаше нито един циганин. Ма нито един. И имаше интелигентни млади хора и хора, които не са платени, които са хора с издръжка. Хора, които не са от роднинския ми кръг. И не може да кажете, че всички хора са платени, които участват в протестите. Ама аз не го и твърдя. Аз твърдя, че една голяма част... Защо подкрепят тогава? Защото има зависимости. Защото... Всичките участващи в протестите... Имат изгода. Ами вижте, значи аз изразих, идеите са сбъркани. Тези, които са там заради идея, за мен тази идея да се скача срещу съда и срещу правосъдието не е оправдана. А другите, които не знаеха за какво са там, като идея, очевидно са заради някаква друга облага. Нямам против да бъде подкрепен. То е нормално, не както каза Иван Геше, да го подкрепят. Смятате ли, че хората са притеснени какво ще се случи сега? Ремонт има? Дали ще изгрее слънцето без петел? Затова са притеснени хората. Дайте ни кмета, защото няма тука кой да изкара слънцето да изгрее. Ще изгрее слънцето и без кмета. Така, когато един кмет бъде отстранен, или Общинския съвет, или той, както в случая преди да бъде отстранен, е сложил заместник. Общината продължава да функционира с заместващия го кмет, така както е функционирала и преди по смисъла на закона. Сега, ако обвързаността с фирми е толкова голяма, че само един човек може да ги командва тези фирми, това за вас какво показва? Че без този кмет фирмите и общината, така както са се вплели, не могат да функционират. Това може би е така. А вплетени ли са? Това ще кажат органите. Според Марин Рачев в едно интервю за нашата телевизия, кампанията, която вие правите, за да му създадете негативен образ и да въздействате на правораздавателните органи, каква е вашата цел? Може ли да кажете открито и честно? Аз с това започнах да се повторя в предаването. Нашата цел е да има нормална атмосфера за живеене. Значи аз там... Вие не живеете там. Аз не живея там, както и кмета Рачев не живее там. Той живее в Пазарджик. Защо тогава ви боли за тази община? Боли ме, защото майка ми и баща ми живеят там и защото съм отрасъл там. Но това, че живея на един час път от там, примерно в София, през работната седмица, всяка събота и неделя съм там и познавам немалка част от хората, ми дава възможност да бъда съпричастен. И нещо друго да кажа. В момента в България много хора живеят в други държави, на други континенти. Но това не ги е откъснало от България. Това, че аз съм на едно място на стотина километра, не означава, че аз нямам наблюдение какво се случва или нямам право на мнение. Така че подобни извинения от сорта ти не си местен, значи аз съм местен специално в селото малко повече от него. Или във Варвара, говорите. Да, за Варвара. Или малко повече от неговите клакьори и помияри, които са склонни да скачат. За това се боря. Да няма език на омразата. Корпоративни бизнес интереси, другото обвинение спрямо вас, че съдът. Значи да излезнат и да ми кажат мои 14 фирми. Ма много искам да го чуя това. Корпоративните ми интереси. Комшията с хотела е амано то, комшия с хотела. Да, комшия ми е. Човек може да си смени жената, но не може да си смени комшията и родителите.
Какви корпоративни интереси, какви 5 лева? Напротив, крадеца вика дръжте крадеца. При тях са корпоративните интереси. 14 фирми. Искам да излезнат и да ми кажат мои 14 фирми, които са участвали в обществени поръчки или нещо имат общо с общината. Не 14, една няма такава. Има заведено дело срещу вас. Да, от кмета на Симчиново. Притеснявате ли се? И ваше ви викат за свидетел, като сте ме записвали с камерата. Кмета на Симчиново, спрямо когато участвах активно в законовата процедура Ратчев да бъдам свернена. И Марин Ратчев каза, че ще ви съди. Нямам данни Марин Ратчев да е завел дело, но искам така да се заведат дела. Искам да се чува истината. Искам да се виждат. Искам каза, да че се... специално ви изнесохте едни данни за криминално досие, че то е манипулирано като... като информация. Данни, било фотошоп. Ма моля ви се, аз така цяла нощ седа и правя фотошоп на справки на ДАНС, закупуване на гласове и фотошоп се занимавам с справки и криминалистични регистрации на Марин Ратчев. Това е главата на някой... Има така ли? Според вас наистина има такава регистрация? Значи аз разполагам с документи. Който е оригинален, не фалшив? Оригинален документ разполагам. Лицето Марин Ратчев е завело дело срещу поставен негов познат. За да изиска документите официално и да види ще му отговорят службите или не. Но те са му отговорили само за 2017-та, за две криминалистични регистрации. И той много добре го знае. Които касаят какво? Които касаят едната е криминалистичната регистрация за данъците, мисля, че беше в особено големи размери, другата е за една измама. Но пак да завърша с това. Елементарен селски език на омраза, разделение и страх. А вас няма страх да ли вие? От какво? Че ще ви се случи нещо след акциите, които подехте спрямо Марин Ратчев. Значи до сега, щом не ми се случило, нищо няма да ми се случи. При мен няма пари. Няма бивши ченгета. Освиркат ви хората, как приемате този негативизъм спрямо вас? Ами, вижте, никой не може да бъде харесван от всички. Значи, нищо по-нормално от това да бъде освиркван, така както беше освиркан и кмета. То това е нормален етап от така наречената игра Fairplay. Да не говорим, че има удари под кръста, но няма от какво да се притеснявам. Нямам 14 фирми. Заплаки по телефона фирми. Не сте получавали? Не. Имате ли политически амбиции? Не. Категорично заявявам, че в следващите 10 години, защото не знам какво ще ми хрумне на главата след 10 години, все още се чувствам малък и незрял, за да кандидатствам за каквито и да е изборни длъжности по отношение на местна власт. А пък национална изобщо не ми минава през главата. Нови сигнали да очакваме ли от ваша страна за случващото се в община Септември или оставят от тук нататък прокуратурата? Ами искам сигнала да видя с депутатката, бивша заместник кметица. Внесен? Да видим какво ще стане с този сигнал. Внесен или те първо предстои? Разработвам, нали ви казах, че да. Чакам до една седмица. Така, много чакам пресконференцията, която трябва да е обещал кмета да даде, когато приключи проверката на АДФИ. Значи тая проверка сигурно тече четвърти месец или пет или да знам. Той каза така, нека органите да, цитирам по памет, нека органите да си свършат работата и аз ще излезна и ще дам пресконференция да се види истината. Както и каза друго, няма да протестираме, за да не влияем на съда, макар че протестираха, но не повлияха на съда. В съда ще се види истината. Видя се истината, сега тоя съд бил отскоро така за кметове, той не бил баш така, този съд няма го броим, другия съд ще броим. Вашата прогноза, какво очаквате да се случи следващите месеци в септември? Избори ще има ли местни? Аз очаквам да има спокойствие най-вече. И апелирам към всички политици да има спокойствие. Включително и към така наречения кръг Ратчев и бизнесмени, ченгета и не знам си още какви и така нататък. Значи най-важното е да няма език на омраза и разделение на хората. И това го казвате много пъти, но в смисъл... Това е мой лайтмотив, защото аз съм там и го усещам. Огромно. Да, именно и трябва да работим в тази насока да го няма. Това не е толкова проявление на страх, колкото отвращение от среда на живеене. Разровихте огъня, какво очаквате след него? Да изгори лошото. И след него очаквам да има светлина. Така ми задавате въпрос, така ви отговарям. Така завършва и предаването ни. Благодаря ви, че бяхте с предаването 60 минути. Благодаря и на господин Баташки, че беше тук в нашето студио. Така се разделяме. Пожелавам ви приятна вечер и до нови срещи.